че аз съм Dark и ще ви покажа един глич на ВП-то. Как да имате мерник, обаче не вашия дефолтен кросхер, ами не дефолт ми, не вашия кросхер ми едно пробугълниче, така ще ви кажем. Супер лесно се прави, сега ще ви покажа. Просто отваряте си конзолата, която се пуска от ето тук. Options, Game Settings и Enable Developer Console. И секунда да дефюзнем бомбата. И сега ще покажа как се прави. Много да ида няма стане така. И така отваряме конзолата. Само да се направя маничка. Така. И пишете някакви рандомни неща. Всичко може да напишете. И след това копирате, задържите с лев бутон и местите на вашия класфер. Така. И пускате просто. След това затваряте конзолата и си имате класферче на ВП-то. Ето сега ще ви покажа. Някой да бием. Не има. Год. Да напишем. Fast please, thank you. Така. Вземем си едно пенце. И това ви остава за това. За докато не отворите пак конзолата. Само да покажа, вижте. Опа. Вичкли. И един вид по-хубаво по-лесен начин за наскопване. Да, знам, че малко не мъчи от ама и геймбро. И да, това в близки ситуации може да помогне. Виждате. Да, това беше. Ето сега ще покажа как се прави. За да го махнете, отваряте конзолата. Ето пак. Отваряте цялото така. И после отваряте конзолата. За да го махнете, както бе така, просто натискате ляв и десен бутон и то се маха. И да, без това да е заклипчето. Надявам се ви е харесало. И да, това беше до виждане.